така. Ето така започвам и свършвам един мой ден в сесията, в който аз уча по бетон. Вижда се абсолютно всичко, което съм си сложила на бюрото. Това са лекциите, които днес съм изписала. Това са листята, които ще изпиша. Това е огромни учебник. Това са другите листя. Мои лекции, на някакви други лекции от първи и втори семестър и така нататък. Това е в общи линии работното ми място. И сега... чакай само да седна. Тъй. Не знам дали се виждам. Но да кажем, че... сега ще проверя дали се виждам. Закрепвам си фотоапарата с камерата. Опа! Не така да е. Тук ще бъде. Точно май се виждам. Така, значи, това не е приказка за лека нощ за децата. Това е послание към всички деца, защото аз обичам децата и съм много миличка и се причастна към тях. И това нещо няма да бъде излъчено по лека нощ, защото няма да могат да спят. Мили деца, не влизайте ССС в ВИАС. Наистина не го правете. Освен ако не сте решили след това, примерно, не знам, да си теглите ножа, да си режете вените и така нататък, защото е ужасно. Вече не знам колко хиляди милиарди часа аз уча и с тези глупости не знам къде ще излезе. Аз не знам какви пари един ден ще изкарвам, като знам около 300 хиляди формули с около 900 хиляди коефициента в тях, които са получени как? Любимата дума е емпирично. Тоест 0,292 по 7 минус 3 по 5 по 4 логаритъм по по пи и така нататък. И така представете си става някаква формула, която обяснява целия свят. Както и да е. Свърна думата. Ако искате да влезете в ВИАС, поне влезте в архитектура, защото милите архитекти, какво правят? Тежко им е така сумарно един месец в годината, може би им се събира да им тежко. Защото трябва да правят офсет мир на чертежите, а това е толкова трудно и досадно. И затова ние, милите инженери, защото такива се надяваме да бъдем ние, понеже разбираме колко им е трудно, да съкат О и М и всъщност на клавиатурата, да си оправят линиите, че да бъде естетически прегледно. Затова ние сме съпричастни към тях и във всичките проекти, които правим съвместно, ние им отпускаме голяма част от финансирането. Защо? Защото бетонът ни учи да бъдем добри, защото знаем какво може да стане при натиск, знаем какво разрушение може да дойде. А не дай се Боже да ни опънат или не дай се Боже вертикалните ни армировки да ни куцат. Много лошо седят нещата. И така. Аз днес от сутринта, което е 21:30. Сутринта от 8 и нещо. Защото не мога да спя някакви стремена, сутрин ме будат и някакви кухи такива. От 8 сутринта, като изключим всичките технологични паузи, в които аз набявам организъм си с хранителни вещества, което по време на сесия не е само, че е нужно, но е изключително важно. През цялото това време аз уча и пиша. И честна дума, тази ръка вече има мускули на нея. Ето се вижда. Защото пиша като ненормална. Извеждам някакви тъпи формули и някакви сечения. И сега в момента съм на най-любимата ми тема, която е... по всякаква критика. Както и да е. И сега аз да изляза тая вечер. Няма го направя. Защо? Защото ми се спи. И защото ако изляза и хората тръгнат да ми говорят нещо от сорта на малката, с теб ще правим свалката, аз ще го погледна тъжно и ще му кажа, че разбира само от стремена и от надлъжна армировка. Това въобще не е интересно. И понеже това беше една следваща технологична пауза, аз мисля да се върна отново към бетона и да разбера защо когато се разглежда едно наклонно сечение, при изчислението се взима на разстояние h0 от опората. И мисля, че се досещам, но не съм сигурна, че е точно така, както аз си мисля. И подявате човек, като че винаги супер много ожеденява. Няма повече вода. Ужас. Между другото, добре, че има ток, защото поне ток помага, като учи човек. Иначе какво щяхме да направим по цял ден? Така да по цял ден щяхме да учим пред нощта. Лошо. Така че стига толкова и като извод, дечица, мили мои дечица по целия свят, внимавайте къде влизате и кандидатствате. Защото не е лесно. Не е лесно.